рисувам много добре икони, се занимавам от доста години и смятам, че съм добра в детайлите. Оттам тръгна всъщност идеята. Реших, че татуировките ще са отново добра идея да покажа таланта си. Ами за първи път, може би по морето, когато съм пътувала. В момента уча политология в Търново, 4-ти курс. Надявам се ще завърша и ще започна да работя по професията. Не знам дали всъщност рисуването и политологията си приличат, но по-скоро се преплитат в търпението. В момента татуировките се изработват от кана. Каната е напълно натурална, като татуировката стои около 3-4 дни и съхва за 30 минути. С времето цвета избледнява. Аз лично предпочитам временните татуировки, понеже с времето постоянните може би умръзват. Това е парадоксът, че не мога да си представя един възрастен човек с татуировка, която е по-скоро подходяща за младежите. Напоследък най-много харесвани са иероглифите, също така пеперутки, цветенца, нещо наподобяващо хена. Череп не бих нарисувала. Защо? Според мен е фатална рисунка, която не носи късмет. Любимата ми фигура е иероглиф. Пожелавам на всички най-вече здраве, успехи в начинанията, много късмет и любов.